Здравейте! Започва Знание БГ от студиото във Варна с мен Нора Бочева. Днес тема в предаването ще бъде менталната аритметика. Ще потърсим отговор на въпросите какви качества развива тя у децата. Ще говорим за ефектите от нея и може ли математиката да е забавна. Преди това накратко акцентите, които сме подготвили още в Знание БГ. 12 училища и детски заведения във Варна ще имат нови сгради и пристройки. Образователното министерство отпуска 32 милиона лева за тях. Българската асоциация за неформално образование настоява образователните центрове да отворят за хора от всички възрасти. Деца шампиони по ментална математика получиха наградите си на церемония в Младежкия дом. Във Варна през тази година 38% от общия бюджет на общината е предвиден за разходи за образование. В тях са включени и разходите по капиталовата програма за училища и детски градини. Към тях ще бъдат добавени близо 32 милиона лева от Образователното министерство. Как ще се разпределят средствата от държавния бюджет и какво ще получат варненци? Подробностите от директора на Общинската образователна дирекция Лилия Христова. По двата модула на проекта на Образователното министерство във Варна ще бъдат построени 12 нови сгради и пристройки. Финансирането ще започне при определени условия. Парите ще ни бъдат отпускани директно, след като представим фактури за извършена дейност. Ние сме готови с няколко проекта, с които можем да започнем веднага. Аз ще кажа с кои сме готови, за да обявим веднага обществените поръчки. Пристройката към средно училище Найденгеров ще бъде обявена на обществена поръчка, тъй като там проектът е готов с разрешение за строеж. Пристройката към училище Васил Друмев също има готов проект. Готов проект имаме за детска градина Хъшове, за детска градина Слънчогледи към детска градина 14 Дружба, за нова детска градина в Тополите имаме проект. И всички останали обекти, които са обявени по програмата, ще ги обявим на инженеринг, т.е. паралелно ще се правят проекта и съответно после ще продължи строителството от същата фирма, която спечели обществената поръчка. 6 пристройки, 3 нови детски градини и 3 нови училища са включени в проекта, така че да се подобрят материалната база и условията за децата. Трябва да имаме достатъчно база, за да приемем всички деца, които трябва да бъдат обучавани на 4 години задължително. Не на последно място е разделянето на двойките училища. Това е един много голям проблем във Варна от много години. Знаете, че в близките 30 години само две училища са разделени. Това са първа езикова и четвърта гимназия. По тази програма ще бъдат разделени училищата, които делят сградите на трета и пета гимназия. Ново начално училище ще има в курорта Светите Константин и Елена. Поради високата цена на проекта за нова сграда на математическата гимназия, тя не е в списъка, въпреки наличието на идеен проект. Този идеен проект го получихме при заявка от правителството за помощ от 10 милиона лева за строителство на математическа гимназия. Съответно, имахме визия, че общината ще дофинансира някаква останала част. Но при нас дойде идеен проект между 30 и 35 милиона. Когато обявиха програмата за това строителство, естествено, ние веднага включихме математическата гимназия, но Варна получи 32 милиона за 12 обекта. Но искам да кажа, че община Варна полага изключително големи усилия този проект да бъде изпълнен. И ще кажа, ние издействахме петно, което се присъедини към общинско, знаете, в района на техникумите. Второ, община Варна работи усилено по промяна на цялата инфраструктура, прилежаща към тази територия от 20 и няколко декара, където ще бъде разположена математическата гимназия, и се оказа, че трябва да се преустрои цялата инфраструктура на подземните и надземните връзки. Това е ВИК, електро и телефонните връзки и всичко, което касае инфраструктурата на това петно. Това е огромна инвестиция извън стойността на идейния проект.
Макар и на етапи, нова математическа гимназия във Варна ще има, подчерта Лилия Христова. За сега най-лесно ще бъде изнесено училище Славейков. До месец ще приключи ремонтът на СУПЦ. Децата от Центъра за специална образователна подготовка там ще се преместят в центъра и старото помощно училище ще бъде заменено от сграда за трета гимназия. Ново училище ще изградиме в курортната зона. Това е бившото климатично училище. Ще бъде реконструирано и модернизирано в начално училище с три задължителни подготвителни групи. 4, 5 и 6 годишните, тъй като всички знаем, че този район след Траката е изключително населен с млади хора, има много деца. Целта на този проект е да разтовариме малко район Одесус. Затова в центъра ще има нова детска градина, хъшове и още една пристройка към бившия дом Другарче. Основната задача е да има места за всички деца в задължителните подготвителни групи и то близо до дома им за улеснение на родителите. Срокът за изпълнение е до 2023 година, а крайната цел – да защитим успешно каузата Варна, град на знанието. Сега добре дошли, казвам, на Стела Манева, която е преподавател по ментална аритметика. Здравейте! Тук са Димитър Шопов, втори клас, който спечели първо място в Световната олимпиада в Малайзия. Никола Йорданов, първи клас, супер световен шампион. И Ванеса Димова, която е във втори клас и тя е с първо място в Световната олимпиада в Малайзия. Здравейте и добре дошли. Днес студиото ни изглежда по доста по-различен начин. Защо? Ще разберат след малко нашите зрители. Госпожо Манева, да започнем с това какво означава ментална аритметика. Здравейте! Ментална аритметика, това е древна азиатска система за развитие на мозъка, изключително полезна като тренажор за мозъка за малки и за големи. Тя съществува от преди 5000 години в азиатските страни, дори е обявена за най-сериозното достижение в науката, в културата. При нас в България се появява от преди около 5 години. С две думи, ментална аритметика е изключителен начин, чрез който се синхронизират и се използват и двете полукълба на мозъка едновременно. А когато това се случва, това води до създаване на нови невронни връзки между тях, с което практически използваме по-голям капацитет от мозъка, по-концентрирани сме, по-добра памет, развиват се фина моторика, всички видове памет, въображение и съответно ставаме по-ефективни в живота, при малките в училище. Димитър сега ще ни каже от кога се занимава с ментална аритметика. От преди 2 години се занимавам. И какво ти харесва? В менталната аритметика ми харесва, че помагаме много в училище и според мен е много хубава и за много други хора. И за възрастни и им помагам по-лесно да се научавам уроците в училище. Браво, това е чудесно. Ванеса, при теб от кога започна да се занимаваш с ментална аритметика? От 6 годишна почнах да се занимавам и на мен е просто много ми харесва, защото развивам своето полукълбо и всичко много ми харесва. Просто когато прибавям топчетата, всичко е прекрасно. И сега Никола също ще ни каже какво го привлече в менталната аритметика и все пак ти си станал, както виждаме, супер световен шампион. Така ли е? Привлече ме да ходя на математиката, защото когато пътуваме с мама, я питам за пътните знаци, числата и на автобусите числата. На автобусните линии? Да. Добре, аз предлагам сега да направим една демонстрация, за да не стоят нашите зрители така да видят всъщност какво тук при нас, какво сте донесли и да им покажем как се работи всъщност с това древно с метало.
Разбира се. Това е абакус. Първоначално всичко се случва с тренировка върху абакуса, като се започва с едноцифрени числа и постепенно те се развиват до десетици, стотици, хиляди дори. Има си специална техника и правила. Правила с пръстчетата, с които се местят топчетата. Тоест, ние не трябва да смятаме задачите, а просто да мислим за това с кой пръст прибавяме и изваждаме. А това всъщност е свързано и с концентрацията и я повишава на много високо ниво. Димитър, сега може ли да ни демонстрира? Разбира да ни се. На първо място ще започнем с това, че едноцифрените числа се прибавят с коя ръка, Дими? С дясната. И само с два пръста, с палец и показалец, нали така? Да. Едноцифрените числа се намират на централна колонка, на която имаме черно квадратче. И по такъв начин, ако искаме да прибавим едно се прибавя с палецът на дясната ръка, като се избута едно топче до разделителна линия. Ако искаме да извадим едно, с кой пръст се изважда, Дими? С показалеца. С показалеца. По същия начин е две. Вече колко топчета едновременно прибавяме, отново две. Като внимаваме за пръстчетата, и минус две, като извадим с показалеца. Плюс три. Минус три. Добре. 4. Минус 4. 5 при нас е специално число. То е уникално и неповторимо. Защо? По три причини. Първо, защото живее на вторият етаж. Второ, защото 5 не са 5 топчета, а като пръстите на ръката, като ги свием в юмрук, имаме само едно специално топче и поред други причини. Но 5 се прибави и изважда с специален пръст. С кой пръст, Дими? Прибавя се с показалец. Покажи и... как е 5. Ето това представлява 5. И се изважда също с показалец. Вече ако искаме да прибавяме 6, 7 или по-големи числа, те се прибавят едновременно, само че на големият абакус на Дими пръстчетата няма да му стигнат, за да ги прибави едновременно. Може да ви покаже как е 6. Прибавяме 5 и едно топче отдолу. По такъв начин, ако искаме да стане 7, прибавяме още едно топче. Може да го прибавиш направо. Минус 6. Да. 7. Имаме вече 5 плюс 2, 7. Прибави плюс 1, Джими, за да покажем само как е 8. Добре, с правилният пръст искаш да го покажеш. Да. И плюс още 1. И ако искаме да смятаме задача, хайде сега ще я започнем от 9. Не се смята, а само мислим да използваме правилните пръсти. 9 минус 2. Плюс 1. Минус 5. Отговор? 3. По такъв начин се развива фотографска памет, концентрация и абсолютно всичко първо се тренира на самото сметало. А след това вече можем да намесим менталното смятане, именно чрез което се синхронизира двете по кълба и се стимулира, синтеза на невронните връзки между тях. Тук, освен абакус, който вече нашите зрители успяха да видят, сте донесли доста купи и медали. Обявихме някои от постиженията на тези млади математици, но нека всъщност да кажете кои бяха най-големите им постижения сега, през тези години, откакто работите вие с тях. Последните две най-големи постижения се случиха през декември месец 2020 година, в която взехме участие в две световни олимпиади. На 6 декември олимпиадата беше в Египет с участие на много държави, хиляди деца. Тогава от град Варна три деца станаха на първо място в целият свят и едно дете на второ място. Следващата олимпиада беше тази, която вие споменахте в Малайзия, с участието на 24 държави, хиляди деца. И в тази световна олимпиада имаме супер световен шампион Никола. И съответно три дечица на първо място, две от които са те, три деца на второ място. И съответно аз съм много щастлива, защото реално това са ни първите участия в първите световни олимпиади, а реално българските деца успяха да надвият деца, в чиято култура е реално ментална аритметика. От тук нататък ще имаме още много олимпиади световни и се готвим за тях.
Но нека сега предлагам да видим и видеоматериал от церемонията по награждаването на нашите изявени гости, както и на още млади математици с призови места на олимпиадите. Тържественото връчване на наградите се проведе в Младежкия дом. За целта Община Варна предостави зала за церемонията. Вижте. За школите за извънкласни занимания последната година беше трудна и сложна, но за някои от тях изключително успешна. Децата, с които се занимава Стела Манева, само в състезанията през този сезон спечелиха призовите места на две олимпиади, затвърждавайки успехите, които имат от основаването на центъра преди 5 години. Тази година купите и медалите са от Олимпиадата в Египет и от Олимпиадата САМА, глобалната асоциация по абакус и ментална аритметика. Наградените момичета и момчета са от Варна и Белослав и учат в първи, втори и трети клас. Част от поздравленията за успехите си децата и техните родители получиха дистанционно, но имаха и своето тържество на живо. Младите математици получиха дипломите и медалите си от известния баскетболист и треньор Юрий Шишков, който им пожела да са упорити, за да имат още успехи не само в математиката. Разбира се, те нямаше да са възможни без родителите. Синът на Кирил Косев е третокласник, един от многото, които откриват, че математиката е удоволствие, след като родителите му попадат на информация за менталната аритметика. В първи клас той донесе една брошурка. Прочетохме и решихме да пробваме. Отидохме първо на един час, който представяха пред родители какво представлява. След това отиде пробно на още 2 часа и така решихме, че стана му интересно. Беше му много приятно да ходи на тези занимания и така. А вие доволни ли сте от резултатите? Да. Първо той с математиката е много по-напред от съучениците си в училище. В интерес на истината някои неща успява да ги сметне преди аз на калкулатора. Интересите на второкласника Димитър, шампионът от Олимпиадата в Египет, правят впечатление още преди да тръгне на училище. Още от детската градина госпожите постоянно ме съветваха да го насоча към някъде. За менталната аритметика научих в офиса от един колега. Той ходи с голямо желание. Целият им екип е много положително настроен и наистина си ходи със желание. Не като на сила, а просто... Забелязвате ли някаква промяна в начина по който учи не само по математика, след като сте го записали? Да, има огромна промяна. Много бързо запомня абсолютно всичко. И в училище му помага много, тъй като освен менталната аритметика, те им развиват и логическата мисъл, използват техники като мнемоника, едетика. Всяко едно от тях е в плюс и за училище. Много тренировки, постоянство и упорство. Това беше пожеланието към младите математици, за да продължат да побеждават. Госпожо Манева, видяхме смятането и аритметиката, но като така механичен процес. Всъщност, как влияе това на самите разсъждения на децата? Практически на самите разсъждения влияе много добре, защото първо, на първо място децата започват да вярват в себе си и да се уверяват, че те могат. Тоест, повишава тяхното самочувствие, самооценка. Освен това, нали, аз ви споделих за ползите, че се повишават концентрация, памет. Това също оказва голямо влияние, защото реално на децата им става по-лесно да се концентрират в трудни ситуации, да запомнят по-бързо, да усвояват всяка информация по-бързо. Освен това, развива на много високо ниво въображението и всичко това, като се премеси, реално децата стават по-креативни, още повече успяват да сбъдват своите цели и ментална аритметика, реално, аз така им споделям и те го виждат, че им помага винаги да са първи, дори в игрите. Така ли? Сега Димитър ще ни каже, успяваш ли да бъдеш освен първи в менталната аритметика и първи в игрите? Не всеки път съм първи в игрите. Понякога не съм първи, но то си е за забавата. На мен не ми е за дали съм победил или не съм. За мене ми е за забава. Ванеса, трудно ли ти беше да се явиш на тези олимпиади? С толкова много хора сте се приборили, за да спечелите точно първите призови места?
Ами не беше трудно. Щом вярваш в себе си, мислиш само за хубави неща, че винаги ще успееш, всичко можеш да постигнеш. Никола, при теб имаше ли трудност така или някакво притеснение на олимпиадите? Не, нямаше никакви притеснения. Не те притесниха нито задачите, ти беше готов да се справиш с тях. Да. От кога, колко време така се занимаваш и всъщност не знам къде е по-интересно, в училище, в часовете или когато се занимаваш с точно именно тези неща? Когато се занимавам с Абакуса. С Абакуса ти е по-забавно и по-интересно, така да. Ли? А какво ще ми кажете за дистанционното обучение? Как се отрази то при вас и Абакуса, доколко ви помогна да може да се обучавате дистанционно? Димитър? Ами, за мен е от менталната аритметика, с нали, като бяхме електронно обучение, ми беше много лесно и се запомних уроците бързо и лесно. Браво на теб, Ванеса. При теб как се отрази? Ами, при мен нямаше трудности. Аз с всичко се справих. С такова убеждение оставам, че при теб явно няма трудности. Това е хубаво. Никола, при теб как премина дистанционното обучение? Ами, добре. На мен не ми трябваше Абакуса. Ментално се смятах задачите там. И аз сега да ни направите една демонстрация, която е свързана и с тези тетрадки, които използвате, предлагам аз, защото сте донесли именно от тях. Разбира се. Първо искате ли да ви споделя какво е менталното смятане, всъщност как да, се случва да направим, като процес? Да, нека да направим тази разлика. Ментална аритметика и ментално смятане. Менталното смятане е следствието от тренировките на Абакуса. Когато ментално смятане се случва, когато си представяме с въображението мислено топчетата от Абакуса и когато трябва да решаваме дълги задачи, дали няма значение с какви числа, тогава просто си представяме как местим топчетата във въздуха и по такъв начин тогава се активират абсолютно всички качества на мозъка и по такъв начин реално всякакви математически задачи могат да се смятат с светкавична скорост. Без да ги смятаме както по математика, а чрез въображението. Добре, нека да направим сега една бърза задача, която да бъде решена със светкавична скорост. Добре, сега ще ви демонстрираме с Ванеса една бърза задача със светкавична скорост, която е следствие от първо ниво по ментална аритметика. Добре, готова ли си, Ванеска? Да. Първоначално искам нещо да кажа. За да не се притеснявате, ако случайно стане някоя грешка, грешките са хубаво нещо. Това, учим се от тях. Ами, ние сме хора, не сме роботи да. И грешките са много хубави да ни се случват, нали? Да. Добре, готова ли си? Да. Готови? 22 плюс 22 плюс 55 минус 77 плюс 11 минус 22 плюс 55 плюс 11 минус 22. Отговор? 55. Страхотно. Браво на Ванеса. Видяхме, че без никакви трудности отново, както каза, тя се справи. Много ви благодаря за участието и ви пожелавам много успехи от тук нататък. А ние продължаваме с още образователни въпроси, след като училищата отвориха за всички, макар и при определени условия. Без възможност да работят пълноценно, останаха образователните школи, занимални и центрове. Обединени в Българска асоциация на неформалното образование, техните ръководители поискаха да работят присъствено с всички възрастови групи, не само с децата до четвърти клас. Сияна Младенова представя аргументите на асоциацията. Сияна Младенова, управител и собственик на образователен център във Варна. В момента тя също работи само с деца до четвърти клас. В момента се получава така, че много голяма част от по-големите деца и възрастни, няма значение дали са деца над 12 годишна възраст или студенти и възрастни, бих могла да кажа, че са дискриминирани от гледна точка на това да имат правото да се възползват от едно по-добро образование, от една по-добра квалификация, от възможност
възможността да придобиват нови знания и умения и да наваксват пропуснатите по време на онлайн обучението. Надяваме се да ни чуят и ще ви обясня защо. Защото тази ситуация в момента води до много по-тежки проблеми от коронавируса. Знаете ли колко е трудно и тежко да видиш едно дете как след продължителен период в къщи, в един момент идва в центъра и не знае как да реагира. Не знае дали да се зарадва, не знае дали да подскача от радост, защото толкова е било потиснато в къщи, не дей да бягаш, не дей да скачаш, не дей да шумиш, сега това. Че всички негови детски импулси се потискат. А това неминуемо води до едно увреждане вече на един зрял човек. Възрастните по-своему тази изолация в къщи, по същия начин, когато те излязат на улицата и когато започват да си търсят работа, се чувстват изключително несигурни. Дистанционното обучение не може да замени присъствието, защото общуването на живо, освен знания, дава социализация и практически опит. Липсата им води до сериозни проблеми. Много голяма част от възрастните изгубили своята работа, в момента търсят варианти да се доквалифицират, за да могат да си намерят работа и то добре платена. В момента обществото, бих могла да кажа така, изживява един много тежък момент на на липсата на социализация, на липсата на работа води до много тежка депресия. Това, което се наблюдава, първо е демотивация. Второ е липсата на правилна комуникация. Много често се наблюдава агресия, пасивност, мързеливост, бих казала, както при децата, така и при възрастните. Един възрастен, когато дълго време е престоял в къщи, се наблюдават едни депресивни състояния, които за нас после е трудно да успеем този човек да го вкараме в стандартния ритъм на живот, който има. Образователните центрове гарантират спазването на всички мерки за дезинфекция и предпазване. Спирането им само лишава голяма група желаещи от възможност да учат, а отваря и ниша за нелегални услуги. Това, което ние предлагаме като мерки за безопасност са на изключително високо ниво и мога да кажа, че това, което примерно е тук, е много по-различно, отколкото външната среда. За нас е изключително важно всеки, който посещава центровете, да бъде здрав, спокоен и да се чувства сигурен и да знае, че това е неговото място за личностно развитие, без каквито и да било страхове и притеснения. Работата в малки постоянни групи подпомага учебния процес. Подготвя учениците за матурите и кандидат студентските изпити у нас и в чужбина, а възрастните получават допълнителен шанс за работа, ако имат повече умения, напомня си Яна Младенова. А като емоционален буфер, заниманията на живо подобряват качеството на живот. Така се разделяме. Не забравяйте, че може да следите всички нови интересни теми в предаването Знание.бг и в социалните мрежи. Хубав и ползотворен ден!